Защо вашето детско парти да е скучно? Когато има Emotions Factory! Ние сме магията! Празничният дух и радостта на всеки детски празник! Толкова е лесно! Помислили сме за всичко! От тематичните покани за парти, украсата за празничната маса, до декорацията за стена и шарените балони. А аксесуарите ни могат да бъдат използвани и за щури и игри. Намерете всичко това и повече, само при нас! Emotions Factory! Празнувайте както никога преди!